Аз в момента чета много за женския мозък, т.е. за разликата между мъжкия и женския мозък. Но така, две книги съм си взела на тази тема и са изключително интересни, тъй като в едната книга се говори изобщо, че 99% мозъците на жените и на мъжете са еднакви, генетиката ни е само с 1%, нали, е разликата, и това оказва огромно пък влияние, в смисъл ние сме съвсем различни. И се описва там мъжкия и женския мозък. Какви огромни разлики имат, въпреки че с малък процент, нали, като цяло. И какви са разликите? Ами изобщо примерно, в полетата на женския мозък са различни. Да кажем, това, което отговаря за емоциите, центъра, който е за говора, за речта при жените са много по-големи. Докато при мъжете пък центъра за сексуалната функция е, да кажем, 2,5 пъти по-голям от този на жените. Или пък другото, което беше, че мъжкият мозък е 9% по-голям от женския. И вече и за хормоналните, как влияят хормоните върху мозъците, как сме тотално различни и реално само заради хормоните, женските и мъжките хормони, ние приемаме по различен начин изобщо реалността. Тотално различно. Според теб, т.е. книгата дава ли обяснение защо реално се е случило това? Защо мозъците ни са различни поначало? Обяснява още в 8-та седмица във вътреутробния период на развитие, т.е. докато жената е бременна в 8-та седмица, вече до 8-та седмица мозъците са еднакви, а вече в 8-та седмица при момчетата, когато бебето е момче, нахлува една огромна вълна на тестостерон и тя реално променя химията в мозъка. Оголемява този център, който отговаря за сексуалната възбуда при мъжа, нали, ако е момче, и избива невронния пък от центъра на речта. И много, в смисъл, това много голям интерес ми представлява в момента. То е малко по-различно. Да, това ми е много интересно. Може да е сега, ако искаш да си поговорим, защото това е и тебе как ти се породи изобщо този интерес? Мисля, и какво виждаш в тази литература? Какво ти дава като информация? Аз по принцип от едни женски такива практики, енергийни, които практикувах така от една година, се представляват интерес за мен. И оттам, и от това, че винаги имам чувство, че си говорят мъжете и жените на различни езици и така не много добре се разбират, реших да почита малко на тая тема. Какво всъщност ни прави толкова различни? Книгите описват, че реално са хормоните. Особено пък жените, нали, с тези хормони, които те се променят в рамките на средномесечния цикъл. Те се променят и реално променят жената от ден за ден или от седмица за седмица. Тотално различно поведение има, емоционално имам предвид. А цялостната ни хормонална среда ли е така, мисъл, действа по различен начин? Може да ми кажеш, кои са така основните характеристики при жените, основните характеристики при мъжете, от гледна точка на хормоните? При жените са това честа смяна на настроенията, особено пък в тинейджърската възраст, нали, когато става въпрос за момиче в тинейджърската възраст, там е още по-бурна смяната на настроенията, които зависят от хормоните. При мъжете по-постоянно. Не, по-скоро въпросът ми беше кои хормони правят тези. Половите хормони. Ага, Половите хормони. той е с естрогена и тестостерон. Да, естроген, прогестерон при жените, тестостерон при мъжете. И това тотално променя начина, по който ние разбираме и виждаме реалността. Това е много, много интересно. Знаеш как са, помниш как са тия книги, които четеш в момента, за да може да ги оставим и другите хора да се запознаят. Да, женският мозък се казва книгата. В нея, нали, се обяснява по принцип за. Затова, рано Да. за разликите между мъжкия и Да. женския мозък. Да, и примерно за талантите, които имат жените. Защото има неща, които жените са много по-добри. Примерно в това да помнят и най-малките детайли от първата среща. Докато, примерно, жената помни всички детайли, съпруга нищо не си спомня, дори не си спомня и датата, на която, да кажем, е срещнала. А това каква е причината? Пак хормоналната, пак как ни работят мозъците ли? И това е вече пак от хормоните, но това са вече разликите, които са Отделовете на мозък. в центровете, които отговарят. Едни центрове са повече развити при жените, други при мъжете. Примерно емоциите, речта, тези центрове са повече при жените, при мъжете, нали, аз казах там. И доказано е, че и мъжете и жените реагират
по тотално различен начин, когато трябва да взимат важни решения. Различни мозъчни структури се задействат. Например, при жените, кои центрове се така се отключват при взимане на важни решения, кои при мъжете? Ами, така сега точно, нали, да. Е малко трудно ти ги обясня, да не направим, да заблудим, нали, да, че има доста и медицинска терминология в случая, но тотално различни структурни вериги се образуват при мъжки и при женския мозък. Да, защото и в момента и това, което и той от Запад е, нали, че мъжете и жените са равни, което реално ние физиологично, биологично не сме еднакви. Биологично не сме еднакви, ние сме равни, обаче всеки е има различни плюсове. Половите са равни, но просто имат различни плюсове и минуси. И ние сме просто, ако си позволим да бъдем допълващи се, ще е много красиво. Да. Абсолютно. И на един от последните въпроси, които задавам, ти си гледала на петте личности, с които ти би се срещнала, кои биха били те и какво би ги попитала и какво би си говорила с тях? Пет личности. Знаеш, сега като заговорихме точно за тези семейните, родовите модели, може би искам да видя, да се запозная по-скоро с някакви мои прародители. Може би да кажем 3 или 4 поколения, тъй като аз събирах някакви данни, но не стигнах много далеч. Тоест нямам информация какви са били изобщо и може би ще ми е много интересно. А това като човек, който се занимава и му е интересна темата, реално това ние да познаваме рода си, да познаваме хората от миналото, това какво може да ни допринесе, какво може да ни даде? Може би някаква яснота как са живяли, какви животи са имали. Може да направим, да се опитаме да видим нещо, дали пък ние не преповтаряме евентуално. Така, това за мен, нали? Да. От моя гледна точка. Интересно ми е как са живяли, какво е било важно за тях. Да, аз това, което съм, и сега съм се интересувал, че реално това, ако се запознаеш, може да видиш, примерно, те какви заболявания са имали, ти от какво можеш да се предпазиш, какъв начин на живот да водиш, за да избегнеш нещата, към които си предразположен, диабет, нещо друго, някакви заболявания. Да, или пък някакви модели може да преповтараш, чисто житейски. Да, това със сигурно се случва. Това ми е много интересно сега, ако мога така да видя. А някой друг, някой, например, от психолог, терапевт, би ли се запознала с него? Да, бих се запознала с авторката на моята любима книга «Бягащата с вълци». С нея бих искала, ако мога да помечтая така, и бих искала да се срещна. А тя как се казва авторката на тази книга? Аз за първи път я чуя мисля. Клариса Пинкл-Естес. Тя какво е книгата? Тя е през формата на разкази, които говорят директно на подсъзнанието. Тоест, тя ги е събирала в цял свят тези истории и ги разказва в книгата, след това ги тълкува и те са изключително интересни. Аз съм чела 4 или 5 пъти книгата. И всеки път прочитам и различен. Различни неща си намирам. Това е много интересно. Много ми е любима. Просто то подсъзнанието ти, четейки историята и приказката, защото те са под формата на приказки, разбира по различен начин всеки път историята.